Да го кажа направо, всички го мислят, но малцина го казват. При, не дай се Боже, критична геополитическа ситуация, ние вече губим, поне ако съдя по изявленията на руския държавен глава и на неговите заместници, а и на постоянен представител на Русия в Европейския съюз и на НАТО, ние губим един мощен военен партньор, който би могъл в критична ситуация да ни подаде ръка, ако в така наречените смесени райони се стимулират протести, така наречените оранжеви революции, които видяхте докъде доведоха цветущи държави като Тунис, като Либия и отчасти Египет. Всичко това беше координирана акция на Централното разузнавателно управление и на съответните централи в Лондон и Париж. Накрая да завърша с нещо, което е актуално. Това, което става сега в Париж с тази драма, с ислямският фундаментализъм, ние трябва да потърсим корените пак в тези европейски столици в Вашингтон. Всичко това, което се случва в момента в Париж и тази истерия, разбира се, до някъде с основание, страха от нови атентати, корените на този проблем е в неадекватната политика на Запада след падането на Берлинската стена, която след падането на Берлинската стена, вместо да се подаде ръка с Руската федерация, за да реши големия въпрос с надигащия се ислямски фундаментализъм, за който до някъде огромна вина имат и Съединените американски щати със създаването на движението на муджахидините в Афганистан, за да се противопоставят на съветската окупация на тази държава преди 1989 година, вместо да се подадат ръка великите сили, на първо място Щатите и Русия, и да отсекат в зародиш при палата на ислямският надигащия се фундаментализъм, който пак до някъде е следствие от разделението на бедни богати на севера и юга, започна нова студена война. Това, което стана в Сирия с войната на Запада срещу легитимния президент на Сирия Башар Асад, доведе всъщност до създаването на ислямска държава. Тук говорим в момента за предефиниране на нашата политика по отношение на ситуацията в Близкият изток и най-вече за опасността от така наречената ислямска държава. Ние сме напълно безпомощни, защото ние не можем със своя собствен ресурс, да изградим гранично заграждение по цялата южна граница, а не само по българо-турската граница. При това ние не получаваме никаква подкрепа от Северноатлантическия пакт, доколкото ми е известно, не сме я поискали. Дори търпим критики, че се опитваме да изградим такива телени ограждения по българо-турската граница, а на разумните аргументи от българска страна, че такава граница между Гърция и Турция вече е изградена от 8 години, въпреки силните критики на Европейския съюз, че така се нарушават човешки права, ние сме безпомощни и в икономическо отношение, в вътрешно-политически план, и в международен план с нашето бездействие в Брюксел. И аз се питам, до кога изобщо ще се водят спорове, трябва ли да се изгради гранична полоса, и то 2 гранични полоси, както беше преди 1989 година, и до кога ще се съобразяваме с външни фактори и неправителствени организации за правата на човека, след като, както вече по официални данни в последните 48 часа се говори от висши правителствени служители в България, че очакваме през пролета бежанска вълна до 200 000 души. И този спор между държавния глава и останалите институции, дали армията трябва да участва в изграждането на тази ограда и най-вече в охраната на българската граница, е безпредметен, тъй като Закона за въоръжените сили точно оказана ролята на армията и тя е категорична да охранява външните граници на България и териториалната цялост и независимостта на страната. Така че отказът на държавния глава да участва в дебата армията да присъства или не, и вече, както виждам становището ни на министър-председателят Бойко Борисов, че армията не трябва по никакъв начин да се ангажира, ме кара да мисля, че България се управлява от неадекватни хора и, което е още по-лошо, от зависими от външни сили персони. 3 седмици се занимавахме в парламента с кандидатурата, неадекватната кандидатура на Слави Бинев за шеф на Комисията по култура. Не, че тази тема не е важна, а през тези 3 седмици, а и по време на разискванията за бюджет 2015 година в среднощното заседание между 19 и 20 декември, и дума не стана, или почти дума не стана, за най-големия проблем на тази страна. Дългът, който поеме 8 милиардния дълг, заем, който държавата България взима. И в момента спокойно може да се каже, че задълженията на България представляват 29% от брутния вътрешен продукт. 30% са задълженията спрямо вътрешния продукт на България, са тези задължения, което е една критична маса. За какво ще се използват тези 8 милиарда? Пак ще го кажа. Когато миналата година кабинета на Пламен Орешарски заяви своето намерение да получи 1 милиарден, да вземе 1 милиарден заем, да задължи държавата с 1 милиард, ГЕРБ, реформаторите, Патриотичния фронт, всички партии, за които се сети в и извън парламента, ухулиха това решение на тогавашното правителство. И какво правим сега същите тези хора? 8 милиарда, за които се знае, официално се знае, че една част от тях ще останат за покриване на краткосрочни, дългосрочни
заеми, чието падеж ще излизат сега през 2015 година. За съжаление, прага на героизъм в България е много нисък. За героизъм се приема нещо, което е нормално и задължително. Нормално и задължително беше аз да постъпя по този начин, тъй като не мога да изневеря на обещанията на това, което съм правил последните 8 години в ефир всяка вечер. Няма делник, няма празник, не мога да се откажа от себе си и най-вече, както казах, от хората, които ми вярват. Така че поведението ми е повече от нормално, а не скандално. И това не е никакъв героизъм, но това е задължение. Действително трябва да се направи нещо. Лошото е, че в България думата политически проект, партия са натоварени с много негативно съдържание и представляват мръсна дума. Но трябва да се направи нещо. Това нещо обаче има един сериозен проблем. Каквото и да направиш в България, свързано с политически проект, ти зависиш от неговото финансиране. А ако се обвържеш за неговото финансиране, създаване на структури, за участие в медии, обвържеш се с някой, ти ставаш зависим от него. В този смисъл ми се струва, че ако ще се прави, а трябва да се направи нов политически проект, той трябва да бъде финансиран, колкото и странно да ви звучи, от гражданите на България. Той трябва да бъде подпомогнат от тях. И това финансиране, това подпомагане, тъй като не всичко е пари, трябва да бъде тотално прозрачно, да се знае кой помага, с какво помага, богатия с парите, бедния с труда. И тази пълна прозрачност на финансирането трябва всъщност да бъде контрапункта на досегашната практика в България.